Добър вечер, уважаеми зрители! Тази неделя е един от най-хубавите пролетни празници – Цветница. По този повод реших да избера един букет за жената. Отидох в един цветарски магазин и казвам на продавачката: искам нещо по-така за жена ми. Според вас, на какво най-много ще се зарадва тя? Продавачката ме огледа хубаво отгоре долу и каза: на друг мъж. На вечерието на цветния празник доброто настроение е гарантирано от нашите специални гости тази вечер. Памбос Агапио и танцорите от неговата Лос Памбос Денс Къмпани! Скъпи приятели, вечерта те първа ще става още по-цветна, защото точно в този момент започват... Чух разговор между двамата, които ще дойдат тук сега. Единият каза: купих си карта на света и сега ще го обиколя целият. А другия попита: откъде толкова пари? Първи отвърна: не беше чак толкова скъпа картата. Аплодисменти за Сашето и Ванката. Губиш, Саше! Що да губи, бе, Ванка? Що да губи? Имам каре валета. За всичко кос. Е? Много си тъп, Саше, ни играем на табло! О, верно, бе, Ванка. Ванка, бе, те питам. Ти защо имаш китара у вас, пък никога не свириш на нея? Пак ужасно си тъп, Саше. Защото китарата... има 6 струни. Аз имам само 5 пръста. Как да свиря? Трябва ми поне още един пръст. Верно, Ванка. Ванка, представяш ли си какъв мутант трябва да си, за да свириш на пиано? Колко пръста трябва да имаш, Ванка? Той с краката няма да стигне. И с моите, и с твоите няма да ни стигне. Ванка, искаш ли да си поръчаме пица, бе? Искам, Саше, но аз вече се храня по-здраво, словно пък и нямам пари. Как да нямаш пари, Ванка? Нали видях вчера как тегли от банкомата? Изтегли 1234 лева, молите се! Много си тъп, Саше, това е пин-кода ми! Нищо, Ванка, аз ще поръчам пица. Добър вечер! Може ли една пица? Ванка питат каква? Ти избери! Ало, ти избери! Много си тъп, Саше! Ти избери каква е и им кажи! Ало, значи една кръгла пица! Ванка казва, че всички пици са кръгли. Оф, Саше, значи можеш да си избереш всичките пици, Саше! Ало, значи искам всички пици. Потресаваш си тъп, Саше. Няма да ядем пица. Дай, аз ще поръчам една салата за двама. Здравейте, искам от менюто ви зелена салата с чушки и краставици. Само ако може да заменим краставиците с пепероне, да добавим бекон, три вида сирене и пикантно телешко. Цялата тая салата върху едно тесто с доматен сос, да я сложите и да изпечете във фурната. Мерси! Ванка, много хубава салата поръча. Ама сега, как ще изчислим колко ще ни струва заедно с доставката? Аз ти кажа, съм много зле с математиката. Хичма няма. Спокойно, Саше. 80% от хората имат проблеми с математиката. Аз обаче съм от останалите 35. Искаш ли, докато дойде пицата, да играем на градове? Добре, Ванка, ама как се играем?
Аз казвам град и на която буква завършва, с нея ти казваш друг град. Например, аз казвам София, ти казваш Ямбол. Ага, разбрах, Ванка. Ай, давай! Силистра. Айтос. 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 Силистра. Животът е въпрос на гледна точка. Имам един приятел, който по цял ден седи на дивана в поза лотос и медитира. За мен той е истински дзен будист. За жена му обаче той е мазен търтей, готованец. Трети месеца ми седиш тука без работа! Още за тайните на дзен будизма вижте направо от извора. Учителю. Ставай, ставай! Следващия живот ще си доспиш. Ох, ти в предишния живот все така казваше учителю. Ученико мой, вчера те оставих коленичел с лице към свещената планина Тянмен и с ръце прострени към небето. Стоя ли така 5 часа? Да, учителю. Дъжд ме валя. Да. Вятър ме брули. Гълъби ме цвъкаха. И какво, ученико мой, почувства ли просветлението? Почувствах се пълен идиот, учителю. Значи, най-накрая си получил просветление. Благодаря ти, учителю. Моля, моля, моля. Учителю, днес аз имам рожден ден. Заповядайте. Искам да почерпя. Благодаря. Учителю, извинявайте, но какво ще ми подарите? Ето сега. Любими ученико, заповядай. Подарявам ти. Нищо! И как може така, учителю? Можеше поне нещо малко, ама поне нещо. Нищото е нещо, защото е част от вечността. Затова нищото е всичко. Разбрали? Аз ти подарих всичко. Не си ли доволен, ученико? Доволен съм. Доволен съм, учителю. Да? Позволи ми сега да те попитам. Кой е по-съвършен? Този, който може да издържи 7 дни без да пие, или този, който може да издържи без да яде 10 дни? Най-съвършен е този, който пие, когато му се пие и яде, когато му се яде. Усещаш ли? Какво? Мирише на пушек. Учителю, трябва да те попитам и нещо друго. Трябва ли да се наказва някой за това, което не е направил? Абсурд! Естествено, че не бива да се наказва никой за нещо, което не е направил. Защо питаш, ученико? Ох, ами хубаво, защото вчера, като тръгнах от манастира, не съм загасил огъня. Ами, не е направил, а не е направил, учителю. Ах ти! Ай, ти да тебе хвалям! Ах ти! Той тогава!